Здравейте, приятели! В днешния епизод на предаването Кинобуквар ще ви дам 20 практически съвета, които биха ви помогнали при създаване на някой евентуален ваш късометражен филм. Преди да започнем, това, което искам да уточня е, че става въпрос наистина за късометражни филми, продукции, с които смятате да се представяте дали на локални фестивали или на чуждестранни. Става въпрос за по-сериозни неща. Не говоря просто за някакви видеоклипчета, които сте заснели набързо и сте ги качили в глобалната мрежа. Всички тези съвети, аз лично съм се сблъсквал с проблеми, свързани с тях в миналото и повярвайте ми, доста ще ви помогнат. Началото трябва да е интригуващо и да задържи вниманието на зрителя. Какво имам предвид тук? Става въпрос за следното. Един човек може да изгледа няколко късометражни филма за кратък период от време. Ако вашият филм започне скучно, повярвайте ми, вашият зрител, който стои пред филма ви, просто ще го изключи и ще пусне следващия. Ако вие смятате, че вашата идея и завършек на идеята са изключително интересни, не се осланяйте на мисълта, че човек ще ги изчака да ги изгледа. Трябва да привлечете вниманието му още в началото. Също така, избягвайте във вашите късометражни филми в началото да правите дълги панорами с как някакви хора ходят и да изписвате имената си. По принцип, ако сте любители режисьори и филммейкъри, все още никой от зрителите не знае вашите имена. Така че гледането просто на едни панорами с излизане на някакви имена на хора е малко скучно и човек определено ще изключи вашия филм и ще пусне следващия. Придържайте се към показването на нещата повече, отколкото към казването им. Какво имам предвид? Ако имате една сцена, в която двама актьори се срещат и единия казва на другия: приятел, зарязваме моите гадже и аз съм изключително нещастен и се пропих жестоко, не е толкова интересна, отколкото ако имаме просто един кадър, в което зарязаният човек стои с бутилка в ръка и отстрани има снимка на неговото бившо гадже. Така вие визуално внушавате емоциите на зрителя си, а това е една от доста интересните части на киното. То се опитва да покаже нещата визуално, да внуши емоции, а не просто да гледаме един телевизионен театър, с който си ги говориме нещата. Ако ги направите тези неща, показвайки ги на зрителя, то продукцията ви ще бъде доста по-стойностна. Следете действието. Публиката иска да е колкото се може повече в действието. Тя не иска да стои статично. А камерата представлява един вид зрението на вашата публика. Когато показвате действието си от различни гледни точки, разчупено на монтаж и показвате по-интересните страни на нещата, то и самият филм ще ви бъде по-интересен. Не дейте да правите изключително дълги и еднообразни кадри на нещо, което вече е станало ясно. Направете психологията на вашите филмчета визуална. Стремете се да използвате колкото се може повече операторски похвати. Тук ще дам няколко примера с долен и горен ракурс. Долният ракурс е когато имаме един актьор и камерата го снима от малко по-долен ъгъл. Тогава психологическото въздействие на този образ представлява, че актьорът ни е един изключителен гигант и той е изключително мощен и вероятно придава някакъв титанизъм, тук малко и провлечих, в него. От друга страна обаче, ако камерата го снима отгоре, то тогава ние го смаляваме този човек, този персонаж. Ние го смаляваме и го правим малко по-нищожен. Тук само ще отворя една скоба и ще ви кажа, че когато снимате вашите домашни любимци, не е хубаво да ги снимате така отгоре, как те се разхождат. Защото психологическото въздействие е, че те са едни изключително малки дребни мравчици, които щъкат наляво-надясно. Трябва да клякате и да ги снимате на нивото на очите. Това само скоба исках да отворя. Другото нещо, което е хубаво да използвате от време на време, е снимането от ръка. Давал съм ви в предишни епизоди на предаването съвети как да го правите по-качествено и самото снимане на ръка, психологическото въздействие е нещо динамично или параноично. Може да използвате и този похват. Друг похват, който може да използвате, ако правите леко криви кадри, когато има хоризонт от рода на по-общи панорами, например, тогава психологическото въздействие е, че нещо не е наред и че нещо е объркано. Използвайте тези похвати и отново ще постигнете по-добър резултат. Историята ви трябва да има начало, завръзка и край.
Когато правите своите късометражни филми, задължително стриктно следвайте това правило. Не правете вашата история линейна или предсказуема. Гледайте да има някакъв обрат. В началото главният ви герой, който се нарича протагонист в случая, той трябва да направи някакъв вид грешен избор, който да се развие и в края на филма той да намери решение на този проблем, с който се е сблъскал. По този начин самата ви история е по-интересна и държи вниманието на зрителя. Ако историята е много праволинейна и ако е предсказуема, повярвайте ми, зрителя веднага ще си изключи този ваш късометражен филм и ще си пусне следващия. Правете разкадровка, говорете с оператора си предварително. Казвам го, защото често срещана грешка е, хората отиват, снимат на место и правят общо взето на системата едно към геотерен. По принцип не се прави така. Вашия оператор реално представлява режисьор на изображението. Вие трябва да разговаряте с него, да знаете какво искате, да му го обясните и той да ви предложи как съответно да се заснеме дадената сцена. Или вие да му предложите на него как да я заснеме, ако сте достатъчно кадърни режисьори. Така, по принцип е добре да правите и репетиции с актьорите си предварително. Също така, хубаво е да знаете местото, на което снимате, а не да е някаква изненада, ама сега от кой ъгъл ще снимаме, ама тук дали ще е добре, почват да стават грешки от невнимание, от бързина. Хубаво е преди снимките, отидете на местото, на което ще снимате, направете си план, кои гледни точки ще използвате, къде ще разполагате камерата, въобще всички тези неща ги имайте предвид. Разбира се, има и продукции, в които самите вие ще сте си оператори на вашето филмче, в това няма нищо лошо, значи предварително трябва да сте планували всичко това. Избирайте правилното заглавие. Заглавието на вашето филмче е изключително важно, защото от една страна то може да подсказва емоцията, която ще придава. От друга страна може да показва за какво става въпрос и от трета страна може да определя жанра на вашия филм. Ще ви дам няколко примера, но с пълнометражни филми. Примерно за комедии хубаво подбрани заглавия са Айс Вентура, 40 годишен девственик. За филми, които са психотрилъри или ужаси, то убийства по учебник, Паник стая или Екзорциста достатъчно красноречиво казват какво ще гледаме. От друга страна има и доста завъртяни заглавия от рода на невероятен случай с Бенджамин Бътън или Боговете сигурно са поудели. Всички тези заглавия от своя страна си придават посланието още преди да сме седнали да гледаме филма. Затова избирайте правилно заглавието си, защото то е изключително важно. Също съвет, който мога да ви дам е, вкарайте някакъв вид символика, направете го малко по-завъртяно. Никога не сядете и просто да казвате, сега как да кръста този филм, добре, така ми харесва. Обмислите тези неща, защото те са важни. И тук искам да отворя една скоба. Никога не лъжете зрителя, когато си качвате филмчета в глобалната мрежа, да слагате привлекателни заглавия с цел да влизат повече зрители, за да ви цъкат повече гледания. Това е изключително безмислено и меко казано глупаво, защото така вие излъгвате вашите зрители и надали те отново ще се върнат към ваши бъдещи продукции. Избирайте правилно за кой разказвате историята си. Още в началото на филма, когато дефинирате вашия протагонист или главно действащо лице, то вие залагате един проблем, с който той се сблъсква или въпрос. Стриктно следвайте този проблем и въпрос. Не дейте да разтягате локуми, така да се каже, в обкръжаващите го персонажи. Разбира се, можете да правите това, но го правете с мярка. Не дейте да отвличате вниманието много на зрителя, защото зрителя понякога може да забрави детайли и неща, които сте се казали по-рано в вашия филм. По този начин стриктно следвайте линията на историята си. Вие снимате късометражен филм, така че трябва да правите историята максимално красноречива и максимално бързо показана. Покажете протагониста си по интересен начин. Когато показвате протагониста си в късометражния филм за първи път, трябва да го направите по отличителен спрямо останалите персонажи начин. Какво имам предвид тук? Представете си един огромен площад, по който върват страшно много хора. Само един човек е спрял замислен. Той се отличава от всички останали. Обратната ситуация. На този площад всички са спряли и нищо не правят, но само един се движи между спрелите тела. Този човек отново се отличава от всички останали. Трябва, метафорично да се каже, да представите вашия протагонист с гръм и трясък. Тук ще направя един цитат от Били Уилдър, който смятам, че доста красноречиво казва идеята си. Ако имате персонаж, който влиза през врата, то нямате нищо. А ако имате персонаж, който влиза през прозорец, вече имате ситуация.
Комбинирайте различни кинематографични планове. Вече съм правил епизод по този въпрос, кои са тези кинематографични планове и защо те са толкова важни. Ако не сте гледали този епизод, отидете и го изгледайте. Това е епизода Съвети за композиране на кадри, част 1. По принцип е добре да съчетавате различни кинематографични планове във всеки един момент от времето, а не просто да правите един телевизионен театър, когато поставите камерата на едно место, направите един общ план и актьорите нещо си играят. Повярвайте ми, това става ужасно скучно и много лесно се губи вниманието. Внимавайте при завръзката. Защо го казвам? Най-важните части от вашето филмче ще бъдат началото и края. Това какво залагате като проблем и това как ще го разрешите. Обаче, ако вие за нищването на този проблем го направите доста скучно, вече сте загубили вниманието на вашите зрители. Така че, внимавайте как ще заплетете историята си, така да се каже. Всяка сцена трябва да показва нова информация. А тук какво визирам? Визирам да бъдете стриктни и кратки, когато разказвате историята си. Защото, например, представете си как един актьор решава да отиде от неговия дом до центъра на града. Сега, изключително скучно е да видим този човек как си взима ключовете, заключва си вратата, качва се в асансьора, пак чака асансьора, долу някакви работници изкарват някакви гипсове, някакви там чували с мебели и така нататък. После този човек взима асансьора, слиза навънка, върви покрай блока, минава, след което върви. Ох, ще си купа една биричка, купува си една биричка, влиза в метрото, след като изпил биричката и ние стриктно сме проследили той как изпил биричката. Купува си билетче, качва се в метрото, качва се на станция Варна. Виждаме, че минава през всички станции, слиза на станция Сливница. Отива, купува си билет, фаща автобус номер 47, отива до Банкя, там се среща с някой и този някой го закарва до центъра на Етрополе. Всичко това, както виждате, само да го чуете, беше изключително скучно. На мен също, между другото, ми стана и малко скучно. Сега, представете си това нещо, ако трябва да го видите. Реално трябва да бъдете изключително стриктни и точни, кратки и ясни. Не дейте да правите такива размивки. Когато вашият актьор, например, стои и гледа някакъв телефон, не е нужно този човек да го гледа този телефон и тук през главата му да минават всякакви мисли. Когато използвате непрофесионални актьори, самият този актьор няма как и добре да изиграе това дълго гледане на телефон. И това нещо страшно доскучава. Затова това, което може да направите, е използвайте различните гледни точки и ги правете тези неща по-кратички. Зрителят по принцип не е тъп, той разбира, когато види кратка част, веднага му става ясно какво искате да му кажете. Не е нужно да го държиме там 15 на 20 минути. Ето сега съм сигурен, че и този съвет ви стана скучен, защото аз го разточих доста. Ако правите фантастичен филм или филм с нереална история, то трябва да дефинирате правилата си още в началото. Давам пример. Започва отварящия кадър и там един глас зад кадър разказва. Годината е 2058. Вече са измислени летящите коли и също така вирус, който може да заразява определени индивиди и да ги превръща в зомбита, които могат да летят. Тук сме дефинирали правилата, хората знаят, че ще гледат летящи автомобили и зомбита, които могат да летят. Защото ако пък в отварящия си кадър покажете един летящ автомобил с зомби, което може да лети, може и първоначалната реакция на вашия зрител да бъде "The fuck, сега какво става тук? Тия нормални ли са ми показват такива глупости?" Разбира се, понякога може и не такъв да е ефекта, но зависи от вас самите колко хитро ще го представите. Ако сте забелязали в пълнометражните филми, винаги има един персонаж, който е супер специалист по всичко и той винаги има една теория, с която разказва шантовите неща, които се случват. Да, това е начинът, по който там се дефинират и правилата. Правете го и вие, ако снимате такъв вид филмчета. Ако използвате непрофесионални актьори, то избягвайте диалога. Защо? Защото непрофесионалният актьор веднага си личи, че е такъв. Диалога става нереален, става политически некоректен и става понякога смешен. Разбира се, в доста филмчета няма как да избегнете диалога, затова го правете, но го правете максимално кратко. Също така, в много непрофесионални продукции, смея да кажа и повечето, нивото на звука е доста лошо. Диалога винаги не е добър, винаги има проблеми, особено в българските продукции. Затова избягвайте тези неща. Когато правите късометражни филмчета, които са неми и няма никакъв диалог,
още по-добре. Историята ви със сигурност ще бъде отново една много хубава, разбира се, стига да е разказана и добре. Но когато използвате непрофесионални актьори, имайте предвид, че в по-голяма част от случаите то първият им дубъл ще бъде най-добър, защото всеки следващ дубъл те започват да мислят къде грешат, започват да мислят как играят и това още утежнява ситуацията. Така че просто спазвайте това нещо и ще улесните и вашия живот. Внимавайте с реквизита при различните дубли. Тук ще става въпрос за така нареченото continuity. А то какво представлява? Това е всъщност, когато в един кадър имаме актьор и до него има някакъв предмет. Винаги този предмет трябва да е до този актьор, ако разбира се той нещо не го ползва. Но не може да сменяме гледната точка и в един момент да го има предмета, в другия момент предмета да се е преместил магически някъде другаде. Също така това се отнася и за позата на актьорите. В един момент, ако актьора стои така, в следващия момент не може да стои така, освен ако не сме видяли как го прави. Иначе се набива на очи. Знаете много филми, в които сте гледали такива грешки. Те са за жалост неизбежни, особено при по-големите продукции. Затова, вие като режисьори, ми е ясно, че няма как да следите целият този процес, защото стават много неща, които трябва да следите. Но трябва да имате асистенти. Асистенти, които да ви помагат точно с това. Извикайте някой да ви помага да следи точно тези неща. Дали нещата започват абсолютно по един и същи всеки път, дали позите на актьорите са еднакви, дали предметите са разположени там, където са били. Също така обаче не трябва да забравяме, че може една сцена да снимате няколко дни подред. А това доста предразполага за такъв вид грешки. Не е лошо да правите снимки на местото, на което сте снимали, така както сте го оставили, за да може следващия път, когато се върнете на снимачната площадка, просто да наредите всичко по същия начин. Даже да сте доволни от даден дубъл, направете още един. И това го казвам в случаи, в които вие не сте притиснати от време и пари. Защото ако имате повече дубли, имате повече избор на монтажа. Даже един дубъл да е перфектен, направете още един за всеки случай. Не се знае какво хубаво нещо ще излезе след това. Разбира се, при доста от професионалните продукции това е невъзможно, защото там, както казах в началото, изисква пари, изисква и време. Когато обаче вие си правите и нямате такива рестрикции, правете един допълнителен, за да сте 100% сигурни в успеха си. Изисквайте от всеки декларация за съгласие за снимки. Тук става въпрос за следното. Вие трябва да изисквате такава декларация от всеки един човек, който участва или се вижда в кадъра на вашия филм. Това се прави, ако искате да дадете филмчетата си някъде по фестивали. Даже много фестивали, между другото, го изискват и вие не можете да кандидатствате на дадения фестивал, ако нямате такава декларация. Даже и тези хора са ви приятели, това не е разваляне на приятелството, а е просто един документ, в който всеки човек дава съгласието си, че той ще бъде заснет и показан. Защото не се знае как след време, ако вие дадете този ваш филм и изведнъж този човек каже: на момент, и тук стана машина с този филм, а пък аз не получавам нищо, аз тотално не съм съгласен, и тръгне да ви прави проблеми, той е в абсолютното си право и вашият филм може да стане негоден за пускане по каквито еде фестивали. Затова винаги, когато правите вашите филмчета, гледайте да имате такъв документ. При професионалните продукции това е твърдо задължително нещо, неизбежно. Но пак ви казвам, при вашите продукции, колкото и да сте сигурни, някои фестивали го изискват. Спазвайте правилата за трите третини и правилото за непрескачане на драматургичната линия. И за тези две неща съм говорил в по-ранни епизоди на предаването. Ако не сте сигурни, изгледайте ги, за да разберете какво представляват те. Тук обаче искам просто да ги спомена отново, защото те са доста важни. Правилото да не прескачате драматургичната линия понякога се набива на очи и е доста тежък проблем, ако се направи от незнание и не се направи правилно в дадения момент. Също така пък използвайте правилото на трите третини, ако не сте 100% сигурни точно как да композирате кадъра си и не сте толкова опитни оператори. Не бъдете коне с капаци. Филммейкинга по принцип е екипна работа. Всеки допринася с някакви идеи и всеки допринася с различна визия. Когато вие сте режисьор на вашата продукция, никога не дейте да си затваряте очите и ушите от всичко, каквото ви казват останалите като съвет. Може да има хора, които да не са толкова в дадената област и да не разбират толкова от филммейкинг, колкото самите вие, но те от гледна точка на зрителя в тях, те могат да ви дадат съвет, който да е наистина добър.
Пример с това е, когато решавате сложна математическа задача и допускате грешка, колкото пъти се връщате на тази задача, винаги допускате тази грешка преди някой да ви я покаже и да кажете: верно, че тук съм допуснал тази грешка. По същия начин е и тук. Не дейте да се затваряте за външни идеи, защото не знаете каква идея може да чуете, която наистина да подобри вашия филм. Спазвайте си това, което искате да показвате, но не си мислете, че вие сте най-големите разбирачи и така ще стават нещата, както вие кажете. Ако покажете един такъв тип диктатура на снимачната площадка, бързо ще си развалите отношенията с хората, които ви помагат и може накрая филми да няма. Използвайте различни обективи. Както съм ви обяснявал в преден епизод на предаването, това, което ви съветвам, е да избягвате аматьорското зумване напред и назад. Разбира се, пак казвам, има си ситуации, в които то е добре. Но ако имате възможност и снимате с апаратура с сменяема оптика, то сменяйте от време на време обективите в различните ситуации, за да постигнете различен резултат. Така ще имате доста по-хубава визия. Препоръчвам ви всеки път, когато отивате на снимачната площадка, да си припомняте тези съвети, които ви казах, просто да реферирате към тях, ако не сте изцяло сигурни и нямате толкова опит. Повярвайте ми, ще получите доста от вашата продукция, ако спазвате част от нещата, които ви казах. Самият аз съм се сблъскал с много от тези проблеми и ако съм ги знал в миналото, също те да ми решават доста проблеми. Сега, тук е момента да кажа, че това беше и 15-ти епизод на предаването Кинобуквар, но ще има лятна ваканция. Следващия епизод няма да има от този сезон, но ще има втори сезон, който ще започне началото на есента. Защо? Защото идва лято, хората си почиват, трябва да ходите на море, трябва да ходите на почивки. Това се отнася и за мен, но също така аз се захващам и с правенето на един доста сериозен късометражен филм, който исках да направя от доста дълго време и сега вече го започнах. Този късометражен филм се казва "За Ева" и ако искате да следите процеса по него, може да харесате фейсбук страницата му, която се изписва тук. Този късометражен филм ще бъде, може би, най-професионалният късометражен филм, който съм правил аз за целия си живот. Надявам се, живот и здраве, да го видите есента и да ви хареса, но до тогава ще бъдем във ваканция. Аз ще продължа да пускам различна информация в фейсбук страницата на Кинобуквар, както и, между другото, информация за снимането на този филм, който ви споменах. Така че, ако ви е интересно, може да следите тези неща. И после ще има и няколко епизода, свързани изцяло и ексклузивно с това. Надявам се и този епизод да ви е бил така интересен и полезен. Ако искате, можете да се абонирате за канала ми в YouTube или за канала ми в VBOX 7, за да си преговаряте епизодите до тук, ако ще правите някакви филмчета през лятото. Също така можете да харесате и страницата ми в Facebook тук, за да имате актуална информация кога ще излезе и втори сезон на предаването. Пожелавам ви едно много хубаво лято, прекарване на лятната ваканция, на отпуските, на почивките и също така тези от вас, които са се захванали с правене на някакви филмчета през лятото, пожелавам им успех и не се притеснявайте да ми ги пращате, за да може да си коментираме, да си говориме и да обсъждаме. Ще се видим отново в края на лятото. Чао!